И здравейте, приятели! Аз съм Код 100, а ви отново с мен. Знам, че в доста време не съм снимал, но реших да снимам, когато излезе най-новата версия на Майнкрафт. Тук вече започнахме един сервер, малко го развихме и чак тогава реших да започна да снимам. Играем Bedrock Edition, няколко човека. Това е моята къща. Аз не мога да строя много добре, но пак давам всичко от себе си. Също така, сега ще ви разведа. Тук имам бамбук. Имам тайни стаи. Тук имам тайни стаи. Ще го направя с редстоун по-късно, понеже сега още имах други неща да правя. Тук съм си наименувал всички честове. Тук си направих някои неща. Нарочно не съм си взел тази Diamond броня. Тук имам за тикви и за дини. Сега ще ви покажа защо съм си ги направил за тиквите и за дините тази малка фермичка. Играем на телефон. Bedrock Edition. Имаме end портал. Тук бамбук, какао и овцете ми и кокошките. Там има големи ферми, които най-вероятно скоро ще станат на магазин. Тук направихме ето този мост, който доста слиза надолу, за да се минава по-лесно. Защото ето там, сега ще ви покажа, си направих малко място, в което да търгувам с тези ето селени, защото бяха зомби селени и сами доста намалени някои неща. Особено тук взимам супер лесни емералди с моята малка фермичка. Тук този 26 пръчки не е много добре, но този ми е с малко по-скъпи неща. Мисля, че паяжината после ще ми е по-добре. Може и, понеже има един емералд за един арбалет, може да направим магазин за арбалети. Тук имам доста добра оферта за това желязо. Аз скоро ще правя ферма за желязо, тъй че доста добре, може би ще се развият нещата и ще стана доста богат, защото сега имам един магазин, който за храна, който този селянин много ми помага. И тук имам и един за книги. Не успях да намеря добра оферта за мендинг, но намерих добра оферта за многото изстрели и за златните ръце. Играя на български, защото така съм свикнал. Не че не съм свикнал на английски, просто по-съм свикнал на български. Имаме доста sugarcane. Сега ще ви покажа всичко. Тук имаме пътеки. Това е стена за където ще седат разни табели за магазините и аз ще сложа сега за моят магазин. За да се вижда по-добре. Магазинът ми е като малка къщичка, нищо особено. Това е къща на един приятел. Тук имаме ферма за скелети. Сега ще ви я покажа. Слиза се надолу. Известно време, така. И ето там, ето тук някъде се кемпи. И тук идват скелетите. Тук са нещата по-различни. Тук имаше много кости, но ни трябваха кокалите стрели. И тук имаме лъкове, които от лошите лъкове, които са така. И преправяме. Този арбалет не знам откъде е дошъл. Може би някой го е оставил. И тук ги бием. Този лък, между другото, ми падна така от един път всичките енчанти ми дадоха, защото не знам какъв късмет имах, но ми даде всичките енчанти от един път. И
Има още неща, сега ще ви покажа. Ще ви скипна качването на горе. И вече сме горе. Нека да дойдем насам. Там е къщата на една приятелка и там сега ще ви я покажа. Това е моят магазин. Магазин за храна, сладка пекарна. Тук имаме хляб, имаме торта, имаме бисквити, имаме и яхния. Тук ще сложа златни моркови, просто още ги трейдвам с селянина. Нека да продължа. Това е новината къща. Не знам дали да ви направя. Тя има кон тук, има ферма. Ако искате да ви покажа някакъв нейн румтур, само кажете. Следващото клипче. Тук има една такава кула, която обградихме, защото ни писна само да ядат някакви гадни пиледжари и тук също ще се строи къща. Скоро го почнахме този сървър. Тук има огромна ферма. Ще ви скипна ходенето до останалата, до другата къща. Направо ще се видим там. Ето това е малката къща. Това е заедно с ето тази градинка и ето онзи sugarcane, ето там. Сега отивам да спя, защото явно никой не се сеща да спи и се връщам след броени секунди. Така, вече отново е ден. Сега ще ви покажа още нещо. Само да стигнем там. Това е огромната ферма на един приятел, който няма живот в тази игра. Шегувам се, разбира се. Така. Това е къщата му. Така. Това е enchanting рума. И от тук ми даде и хубавия лък, разбира се. Сега ще ви покажа това. Тук има крипър ферма. Ще се телепортира при мен. Тук има крипър ферма. Виждате какви са цените. Не е лоша крипър фермата. Доста барут прави. Не е... Доста е добра. Скоро когато... Ето я. Скоро когато ни трябва барут за фойерверки, най-вероятно се купува повече. Аз сега мисля, когато отидем със сигурност ще снимам, когато отидем да бием дракона или да търсим крила, но до тогава има време. Аз все пак още съм с, като виждате, железна броня. Другите са с Diamond, повечето. И аз си направя Diamond. Само събера малко диаманти. Може... И още нещо, което искам да ви покажа, хора. Няма да е дълъг клипа, но ако искате още такива, само казвайте, абонирайте се и ще видите още такива забавни видеа. Сега няма да е толкова забавно, защото ви показвам повечето неща и не сме всичките, но чакайте, че обърках посоката на там. Направих си малки катакомбички, в които със сигурност ще заложа и капани. Ето тук мисля, че бяха. Да, ето. Ти какво заяждаш ли сега? Я си гледай работата. Така. О, забравих си факлите, защото не съм осветил. Не съм осветил добре. Иначе
Само като продължа напред и това бавничко ще ви спеса това. И ето, както виждате, стигам до ето тук, където и тази врата. И ще я затворя. Слагам пръста, за да не видя. За да не се вижда. И съм вече от другата страна на острова. Мисля да направя още такива, защото много обичам да правя някакви тунели и тайни бази. Ще направя и казино, защото се събира материали. Ще ми трябват още доста материали, но ще го направя казиното. Аз знам как се прави, няма да го направя за пръв път. И общо взето това е, хора. Не сме голям сървър, но ще... Вижте го онзи там. Малко забива сървъра от време на време. Дали пусна? Не пусна. Това ми е третия, който убивам и не ми пуска Трайден. Да му се не знае. Айде да я пранкна. Най-вероятно ще ме убие, ще е с по-силна броня, но... Чакайте, ще се кача на дървото и ще се опитам да я застрелям от там. Опа, изпуснах се. Така... Дали мина да там? Не видях. Ще изчакам. Качи се на дървото и падна. Дали ще... Искам малко да я поизбутам, не да я убия. Опи, тя много стреля. Не да рейд меч ли има? Не видях, не знам. Не успях да я бутна от дървото, нито пък да я позастрелям леко, но това не е проблем. Поне знам, че продължава да стреля по мен. И хора, това е приключвам с този епизод за днес и до нови срещи. Горе вдясно мога да гледате миналия епизод, и това от мен.